Това ми помага да не се чувствам хаотично, не се претоварвам, не забравям нищо важно и знам във всеки момент какво трябва да свърша. И така мога да се съсредоточа върху важните неща в живота. Искате ли да се чувствате по-организирани, енергични и успешни? В това видео ще ви покажа 5 лесни навика, които напълно ще променят живота ви. Това са малки стъпки, но с времето дават големи резултати. Изгледайте до края видеото, за да разберете кой навик ми помогна най-много. Начинът, по който започвате деня си, определя как ще протече той. Създайте си ясен ритъм още от сутринта. Това ще ви помогне да сте по-фокусирани и подготвени през целия ден. Аз, например, започнах да следвам простичка рутина. Събуждам се, пия чаша вода, разтягам се за няколко минути и планирам деня си. Това ми помага да не се чувствам хаотично и ми дава добър старт за деня. Дори да имате само 10 свободни минути, използвайте ги добре. Знаете ли, че мозъкът ни запомня по-добре, когато записваме? Откакто започнах да планирам деня си, като си записвам в тефтер, усещам по-голяма яснота. Всеки ден си правя списък с задачи за деня, като някои от тях приоритизирам. Тези, които са ми с най-голяма важност. Също използвам и Google календар. В него си записвам важните ми събития по час. Не се претоварвам, не забравям нищо важно и знам във всеки момент какво трябва да свърша. Опитайте и ще видите колко добре ще се чувствате, като деня ви е подреден. Може да започнете с 2-3 задачи на ден. Като съвет от мен, започнете с тази, която ви е най-важна, изисква най-много време и ви е най-трудна. Екраните и известията ни разсейват през целия ден, а вечерта ни пречат да се отпуснем. Напоследък наложих едно правило. 1 час преди лягане оставям телефона си, изключвам всички екрани и се фокусирам върху нещо друго. Например, чета книга, прекарвам време с семейството си, разтоварвам по някакъв начин, но не се разсейвам от известия, от синя светлина от екраните. Просто се наслаждавам на лично време за себе си. Също така, друго интересно правило е, че си наложих на телефона лимит 1 час социални мрежи на ден и след като достигна лимита, вече нямам достъп до никакви социални мрежи. Вау! Реално, дигиталната детоксикация се свързва основно с социалните мрежи. Затова в момента обмислям един ден от седмицата, например уикенда, събота или неделя, просто да нямам достъп до никакъв интернет. Чувала съм, че това не е лесно, но лично аз съм супер ентусиазирана да опитам. Опитайте да си създадете час без екрани преди лягане и сами ще видите ползите. Например, сънят ми значително се подобри. Заспивам по-лесно, спя по-дълбоко и на сутринта се чувствам по-енергично. Редът в домът ни влияе върху вътрешното ни състояние. Когато пространството около нас е организирано, ние сме по-спокойни и умът ни работи по-ясно. Не случайно в книгата 12 правила за живота на Джордан Питърсън, едно от правилата е оправи си леглото. Защото за да променим коренно живота си, трябва да започнем от малките стъпки. А организацията на дома е едно чудесно начало. Започнах да отделям по 5-10 минути на ден, за да поддържам дома си подреден. Като така усетих голяма разлика. Всяко нещо в дома ми си има своето място, така не само аз, но и цялото семейство знае къде се намират нещата и не губим време в търсенето им. Ако сте останали до края на видеото, това е любимия ми навик – благодарности в края на деня. Истината е, че благодарността ни учи да оценяваме това, което имаме. Вече повече от година си записвам 3 неща, за които съм благодарна всяка вечер. Това ми помага да завършвам деня с позитивна нагласа и така мога да се съсредоточа върху важните неща в живота. И губя много по-малко време и усилия, за да мисля за дребните проблеми. Опитайте този навик, отнема само 5 минути на ден, но наистина може да ви промени. Това бяха моите 5 навика, които напълно промениха ежедневието ми, а защо да не променят и вашето? Споделете в коментарите кой е вашият любим полезен навик. Ако това видео ви е било полезно, абонирайте се за канала ми за още такива видеа.